това прекрасно събитие. За мен е чест да ви приветствам тази вечер на откриването на изложбата на един от най-ярките художници на Алжир, Мохамед Хаддад. Тя е посветена на 50 годишнината от независимостта на Алжир. Надявам се тази изложба да е прелюдия към задълбочаване на културните връзки между България и Алжир, в който процес се надявам и Художествена академия също да има добавящо се място. За нас беше удоволствие работата по подготовката на тази изложба. Тя протече един продължителен период с огромното съдействие, подкрепа и ентусиазъм на господин Григор Кръчмарски, председател на Дружеството за приятелство на България и Алжир. Започна с една изложба, този процес започна с една изложба миналата година по това време на нашите изтекнати художници Христо Азманов и Недел Чунанев, които имат много тясна и продължителна връзка с алжирската страна, алжирския народ. И това е следващата стъпка, кулминация на нашите отношения. Затова аз бих помолил, представил и помолил господин Кръчмарски да продължи от тук нататък с представяне на изложбата, на нашите гости. Господин Кръчмарски. Уважаеми господин министър на културата, уважаеми господин посланник, уважаеми гости, уважаеми алжирски приятели на България и български приятели на Алжир. От името на Дружеството за българо-алжирско приятелство позволете и аз да благодаря на всички вас, които отделихте от своето време, дойдохте, за да открием заедно изложбата на този голям алжирски художник, голям френски грам. Обаче има и друг превод на български, за което ние си имаме две понятия. Велик представител, велик алжирски и световно известен художник Мохамед Хаддад. Аз искам да изкажа специална благодарност министърката на културата на Алжир, госпожа Халида Туми, която е възпрепятствана да дойде и изпрати за разкриването на тази изложба нейната лична представителка, мадам Захира Яхи, шеф на кабинета на министърката. Аз благодаря и на министъра на културата на Република България, господин Петър Стоянович, и на негово превъзходителство посланика на Алжир в България, господин Ахмед Боташ, за това, че се съгласиха и поеха изложбата на Мохамед Хаддад в София да мине под техния патронаж. Специална благодарност искам да отправя също на нашите партньори. Това са на първо място Министерството на културата на Алжир, на агенцията, Алжирската агенция за разпространение на културата. Това е посолството на Алжир в България. Това е Националната асоциация за международни отношения, както и отделни
бъдали членове на нашето дружество, за тяхната морална и финансова подкрепа за провеждането на това важно културно мероприятие в живота на двата братски народа и принос в развитието на приятелството и културното сътрудничество между нашите народи, между двете страни. Благодаря за това. Сега моля господин министър на културата Петър Стоянович. Ваше превъзходителство, господин посланник, госпожо на началник на кабинета на културата, ректоре, високо преподавателско тяло, дами и господа, господин Йорданов. Изключително съм впечатлен от това, което за малко успях да видя в тази зала. Наистина не случайно човекът в Канада е наричан и от класиците на алжирското изкуство. Обещавам да дойда още веднъж да разгледам всичко това на спокойствие. Радвам се много, макар че отскоро съм на този пост, че отношенията между България и Алжир се развиват добре, особено в сферата на културата, на изкуството. Доказателство за това на последно място е последната ни програма за културно сътрудничество във всички области на изкуството и културата. Много приятно съм изненал присъствието на началника на кабинета на моя алжирски колега и мисля в заключение да я помоля да предаде на госпожа Туми, че българската публика и софийската публика заслужаваше автор като господин Кадар и би се радвал и за напред да посреща такива изключителни таланти на алжирската култура и изкуство. Благодаря и на добър час. Сега давам думата и моля да вземе думата госпожа Захира Яхи, бившия представител на министърът на културата на Алжир и на вдовицата на художника госпожа на жрецата Галкарин Кадар. Monsieur le ministre de la Culture, Son Excellence, Monsieur l'Ambassadeur d'Algérie en Bulgarie, Monsieur le Président de l'Association d'amitié Bulgarie-Algérie, Monsieur le Recteur de l'Académie dans laquelle nous sommes, et Madame la Directrice de cette galerie très accueillante. И госпожа директор на тази постоянна галерия. Mesdames et messieurs, bonjour. Дами и господа, добър ден. Je suis très heureuse Много съм щастлива, de me trouver parmi vous aujourd'hui че днес съм сред вас à Sofia в София, pour vous faire découvrir за да направя възможно да откриете un immense artiste algérien един велик алжирски творец, à la faveur de la célébration du 50e anniversaire de notre indépendance. който се вписва в честванията по случай 50 годишнината от независимостта на Алжир. Madame Khalida Toumi, notre ministre de la Culture, Госпожа Халида Туми, нашият министър на културата, m'a chargé ме натовари с приятната мисия de vous lire un message à votre attention. да ви прочета едно послание. Et Madame Najat Khadda, И госпожа Неджет Хада, veuve de Mohamed Khadda, вдовица на художника Мохамед Хада, et commissaire de cette exposition, която е настоятел на тази изложба, dont l'état de santé ne lui a pas permis d'être parmi nous aujourd'hui. За съжаление, чието здраве не й позволи да присъства лично сред нас.
m'a chargé également de vous dire quelques mots. Също ме натовари приятна комисия да ви предам няколко думи лично от нея. Mais bon, je sais, je sens que vous avez plus envie de voir les œuvres que d'écouter. Зная и усещам, че бихте предпочели да разгледате платната, колкото да слушате речи. Donc nous allons vous éviter les deux versions. Ще ви спестим и двете версии на речта и двете. Je vais dire quelques mots Ще de кажа chaque само няколко думи. Je vais dire quelques mots de chaque discours en français. Ще кажа само няколко думи от всяка една от двете речи. Mais l'essentiel, la quasi-totalité sera lu par notre interprète. Но най-важното ще бъде прочетено от нашата преводачка. Je vais commencer par les mots que vous adresse Madame Touri, ministre de la Culture. Ще започна от думите на госпожа Фарида Томи, министър на културата на Алжир. Cette exposition de notre peintre national algérien Mohamed Khadda à Sofia, capitale de Bulgarie, haut lieu d'histoire et de culture, se tient sous le signe de l'amitié indéfectible qui lie nos deux pays. Une amitié nouée au plus fort de notre guerre de libération nationale pour briser le joug de la domination coloniale française. Amitié qui s'est développée et renforcée quand notre jeune nation indépendante s'appliquait à construire les institutions et l'économie du pays. Quand elle s'efforçait d'affirmer sa voix dans les instances internationales et qu'elle projetait un avenir de justice sociale. Amitié qui se poursuit aujourd'hui dans les remous d'un nouveau monde en train d'advenir confusément et dont les contours méritent toute notre vigilance afin que de petites et fières nations comme les nôtres ne se laissent pas broyer dans l'engrenage de nouveaux rapports de force, enjeu de la nouvelle carte que les grandes puissances cherchent à dessiner. Elle continue en couleur. За да избегнем четенето на речта, това обращение ще ви бъде... Добре, juste un petit passage. Тази изложба на алжирския художник Мохамед Хадда в София, столицата на България, исторически културен център, преминава под знака на неразрушимото приятелство, което свързва нашите две страни. То бе родено в най-тежкия момент на нашата война за национално освобождение вместо колониално робство и се разви и укрепна върху нашата млада независима нация, се стремеше да се утвърди в международните институции и градеше своите планове за едно бъдеще и социална справедливост. Днес това приятелство продължава под въртежа на един нов свят, чието контури са още неясни и в който е нужна цялата ни бдителност, за да може малки и горди нации като нашите да не попаднат в механизмите на нови съотношения на силите и залозите, свързани с новата игра, която великите сили се опитват да начертаят. Je vous remercie, je vous souhaite une belle exposition, une prélude d'autres échanges culturels à venir qui nous permettront de découvrir la culture algérienne dans tous ses domaines. Надявам се, че това ще бъде само една стъпка към преоткриването на взаимоотношенията между нашите два народа и на алжирската култура в България. Et qui permettra également à mes compatriotes която ще даде възможности на моите съграждани да оценят и да открият българската култура. Que vive l'amitié algéro-bulgare. Текста, който госпожа Хираяки трябваше да прочете на текста на посланието на министърката на културата, госпожа Фарида Томи, и на госпожа Нажет Гафрит Хадда, може да го намерите на български тук в тия папки. Той вече голяма част е раздаден. Сега моля господин посланик Ермитаж да вземе думата. Monsieur le ministre de la Culture, господин министър на културата, Monsieur le président de l'association d'amitié Bulgarie-Algérie, господин председател на Асоциацията за приятелство в Алжир в България, Madame la chef de cabinet de Madame la ministre de la Culture, госпожо шеф на кабинет на министъра на културата на Алжир,
chers collègues du corps diplomatique, скъпи колеги от дипломатическия корпус, chers invités, скъпи гости, chers amis, mesdames, messieurs, скъпи приятели, дами и господа. un grand merci à vous Благодаря ви d'être ce soir за това, че сте сред нас тази вечер, pour assister au vernissage de за да l'exposition присъствате на откриването на изложбата de l'immense peintre Mohamed Khadda, на великия художник Мохамед Хада, dont vous pourriez avoir ce soir un aperçu de l'immense, de la grandiose œuvre. за чието велико творчество тази вечер може да добиете така една представа. Je ne vais pas abuser de votre patience. Няма да злоупотребявам с вашето търпение. Je vous remercie donc de votre aimable attention, Благодаря ви за вашето отделно внимание, de votre présence за вашето присъствие et vous invite à prendre un verre, prendre part au cocktail que nous avons le plaisir de préparer à votre и intention. ви каня също на чаша в съседната зала по случай откриването на изложбата. Merci beaucoup. Благодаря ви.